photogram with my man's grill. James moving nicotine, say fuck a fast meal. We got that white girl, so we make those grill checks. Fuck a white girl, twirl, wheel neck, karate chop a grill, bitch. Здравейте, V-Box. Аз съм Squiddy Project, или Squiddy 13. И това е първият епизод на How It's Made. И този епизод ще ви покажа как да си направите банер. Ето, като този. И така, започнем. Първо правите New, какъвто си искате. Хитада и 300, например, на 700. Аз ще го изключа. Тук сега ще си направим текста. И ще бъда, да, съм с този. Ще 200. И ще рейбокс. Повече какъв цвят искате. Опа. Сега съкате два пъти на тук на новия леер. И тук може да си поиграете как си искате с настройките на текста. Layer style. Опасите, мислите за прозрачност, нещо такова. Тук се е сянката. Ще сложа на 100% на 90 градуса ще. Тук дистанцията. Дебилината, това е майче. И големината. Тук просто правете опити и ще ви се получи. Ще изберете. Аз в принцип използвам това и това. А сега това ще използвам. Тук това не е толкова. Това наистина ми харесва. Тук това не е задължително. Няма го сложа. Това е. Я тук просто гледате, я тук ви се променя. Тук може би пак на 90 градуса.
момента нямам интернет и затова правя този урок. А, дойде. Виждам много. А, да. Така е добре. Тук това пак не е задължително. Това пак също не е задължително. Това също. Окей. И сега правим нов файл. Вече 880 на 110 размерите за банер в VBOX. И сега с различни четки. Може да ги свалите от Google, просто като потърсите Photoshop Brushes. Да изберем някоя. Е, тази. Ще намалим размера. Така. Избирате си тук цвят. Червена ще избера като кръв, нещо такова. Що? Нула. Чакайте. Не знам да ми стана. О, май трябва да... Така... Сега... О... Значи, първо избирате си едно от тези. Така, сега... Защо не става? Да ви ми стана, бе. Не знам. Слагам едното тук. И сега с някоя друга. Тази какво е? А, яко. И тази. С това няма ли стане сега? Ами не знам. Тук ще избера по-тъмно червено. На малко. И сега местим този текст от тук. Тук. Намалявате го. Вижте опасти
прозрачността. Ето. Дано рока ви е харесал. И довиждане. Play some rock and roll.